Здравейте, приятели! Другите две видеа говореха английски, ама аз съм българин и днес ще играем Roblox. Ще да избера една игра. Ние ще играем на... Ще играем Car Crash на Search for Fun Daytona. Аз съм го играл да играем, много е як. Добре. Не застраших цялата. А поне още работи. То вигато пуши, но нищо му няма колата. Сега си имам една любима кола. Ще да го намеря. Някъде надолу. Това ли беше? Не, това мисля, че... Не беше това. Не беше това, бе. What the fuck? Не беше това. Не, бе! Майка ти шиба. Не беше това. Сбъркат! Аре, бе! Ниса! Аре, бе, къде беше тази кола? Само не се че. Тази кола може да запали двигателя. Виж това как излетя като луд. Тази кола била само за 30 км, няма нищо. Поне много яко, когато бъдна. Поне вията не нападна, защото тази какво направя, пада двигателя. Защото имаш напад, което направиш много лош катастрофа. Да, продължаваме просто. Там може да се обърна, ето има вилките, там може да се обърна. Не да обърна. Ето, кажете, колата се запали, двигателя. Ама някой път може да падне също двигателя. И още ще работи колата така, когато падне двигателя. Но сега е запалено. Когато преди играх с един мой приятел Йоан, който той е ютубър, просто го... Вижте ми канала, той се казва... Мисля, че се казва Йоан Кинг БГ, не знам... Не там мисля, че не беше. Ако Йоан гледа... Двигателя падна! Ти казах! Аз ви казах! И... така... И това още кара.
Това беше? Не знам. Знам какво беше. Това което може да се случи. Дай се прибием так. Ама няма се прибия. What the fuck? Защо се запали? Добре, пак ще взема колата. Дай ми колата. Фак! Да вземе тая кола. По-хубаво. Това е също 300 метра и направо се следи и направо. Добре. Да бъдем по-спокойни да... Майко, това е огън такова мръсно. Изпалим цялата кола. И двигателя нещо няма. Ама толкова знам. И двигателя и гумите запалиха някакси. А което? Това е трябва да очаниш за групли, бе. Не, батко, не, аз правя видео. What do you mean cool color? Това не е много яко. Това пише cool color, ама това не е много яко. Просто е синя и бяло е това е. Добре, това трябва до 340 км. Не знам ако го да е това, майка. Махнем гумите за... Ей! Го правиш, бе! Де, бе? Кой е тос? О, майка! Хора, мога да карам също. Аз мога да карам добре, бе, те... Право! Могат. Да, бъгна ми колата. Поне още работи. Тези части как така летат? Виждате ли ги имите части? Гумите ми се щупиха. Няма, аз искам... Майк кар! Anyway. Аз да ударих леко и брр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 рrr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 r
Това беше леко. Ама... Аре, дай газ. Това мусно. Тук всеки път се прибиват тук всеки път се прибиват коли. Ама всеки път. Защо така? Това не е нормално.
Само тук се прибиват. Това са тук да се... Коми, що се тръгвате, бе? Отивате вкъщи ли? Да пишете домашни ли, бе? Отивате да пише... Айди, отивате да пишете домашни, защото аз ще ви насъра.